Здравейте на всички, аз съм Килър БГ и това е следващия епизод на... И следващия епизод на Стикрън. Както виждате, съм скупил тези усмивки. И така. Тези усмивки сигурно ги виждате се и тук. И аре, да започваме. Аз сега синглплеер, защото мултиплеер доста лаги. Ух! В началото. Ама те обувки са направени за скачане високо. И невъзможност. Ето, те са направени за високо скачане. Аз не мога. Ето. И, слава богу. Къде излетях? И аз чура къде излетях. Чакайте да взема пауза, че човек се умори. Военно-морски флот. Ух! You failed. Ех, ама... Обувките се бъгва. Те трябва да купя някой ден диамантени. Ама съм доста пари, може да купя някой. Да, чакайте. Аз съм толкова пари, ара да купя някои други обувки. Така, аз съм червените, взимам зелените, нямам още пари. Още малко, сега мултиплеер. Как 45 улсърс? Ето. Как всеки има усмивка, така това защото си я купих. И аз съм втория. Сега съм последния. Спакли! А така аз сега е трето. Трябва да спечеля. Що тук на третия рунд, после е финала. Това е последния рунд, тъй че... Ихе! Що скочи? Нула. Тъпо. Що винаги тук ето вижте, всички филнаха така. А, този има зелени обувки затова. И на мен ми трябват зелени. И аз ще събирам. О, значи тук скачам ниско, катам високо. Вижте, към той е с червени бутушки пък.
А сега третия рунд трябва да съм най-добър. О, съм на първо място! Yes! Ех. Аз съм на първо място. Е, 10! Дите май са... Ви май се базикате с мене. Искам напълно да се абонирате, да дадете едно лайкче на клипа. Да дадете едно лайкче на клипа, за да ме подкрепите. И да ми кажете защо винаги... Виж, този има... Може би не от обувките ми, просто защото не успявам да го минавам, или... Не знам. Ех, мат, с това го скочих и... Арде, аз кога ще умре? Арде! Оп, сори. И... аз не можах то. Не спечелила. Да. Сингъл плеер тогава ще играя, макар че не печели никакви пари. Ама как са го... Аз навесвам го, ама то... You failed. Не найс. Абе, какво стана? You failed. You failed. You failed.
Това нещо с тези обувки е невъзможно. С червени обувки. Гли. You Аре, с failed. колко пари имам да отивам да купувам... Нямам, то ми трябва 400, но... Всички сервери са фулови, те ще спечеля пари. Ма Коля, ако видяхте, че скочи, пък той не скача. Тези бутушки са бъгнати. Значи, как за тези от вас, които играят с екран, ги препоръчвам да не си купуват червените бутушки, защото се бъгват. Не, ако май не се бъгват, но просто ако не успявам да го скоча. Ако видяхте, аз го скачам, пък не го прескачам това. Всеки го е видял, напишете коментарите, че го видяхте. Ама... Ето, аз скочих, ма как? Той бългва, аз ще си купа зелените обувки. Къде ще си купа зелените обувки? Защо игра в сървърите му се не види? Просто се нервя, аз ще игра без обувки. Докато не си купа... така. Докато не си купя хора... Ако зелените бутушки няма. Искам зелените, тия са тъпи. Макар 45, докато пише 38 има. Много тъпи сървъри. Гледайте. Много са нервия. Ето, 36, ама гледайте. Тук не се е изписала там. 3, 2, 1. Без обувки е по-добре. Но така пък се съфейлва. Вижте! Аз качам тук как се бъгва! Тъпото! Получи няма да игра с екран. Или докато не си купа зелените бутушки. Аз на всяко фейлвам първи. Защото то... Много гадно, ето пак така. И най-сетне го взреви тоя. Мерси, че го взреви. Малко скучил е. Много тъпо стана, честно да ви кажа. Две. 10. Нищо няма да ми стигнат.
10? Спечели 10, пък имам още... Имам още... Къде ви има 369? Сега спечелих 10 и пак съм 369. Много гадно. Защо ми дават пари, бе? Никога няма да си ги купа тези зелените. Дори да минат 18 епизода, пак няма да ги купа. Това не мога. Вижте колко е гадно! Как аз скучих? Много тъпа игра! Няма да пишете в коментарите, че съм бил слаб. Аз съм много по-добър от всички, ма... С тези обувки, тъпите обувки... Не ги купих, защото не знам. Не си бях спестил парите за зелени. Гледайте! Много гадно става. Сега е третия раунд, аз пак последен ми. Дори да съм първи ще ми даде $300, ама няма да ги получа, то няма да ми ги даде. То няма да ми ги даде. Ето, гледайте колко е гадно. Аз пак умрях първи. Ще имам 0. А пък и да имах и пари, пак нямаше да ми ги дадат. Хора, аз мисля това е да за този епизод. Абонирайте се за мен, дайте на лайк на клипа. И това е последният епизод на Стикрън. Съжалявам, ама е последният епизод на Стикрън. Да, вече дори да ме молите да снимам на Стикрън, няма да снимам. Дори да ми напишат всички хора да ми напишете, всички да напишете в коментарите дори, аре моля да те играй Стикрън, няма. То няма така. Аре, чао. Ще се видим в следващия епизод, който ще е най-скоро утре. Аре, чао.